Една мразовита ноемврийска утрин българската делегация, състояща се от 15 човека, пристигнахме в град Ереван, Армения. Всеки от нас си задава въпроса: има ли шанс България да влезе в челната тройка на престижния конкурс Детска Евровизия? Има ли кой да гласува за нас? Достатъчно талантливи ли са децата ни и това изобщо има ли значение? Децата репетират усилено. Изчистват се всички детайли от програмата, свързани с пеенето и хореографията. Целта е усъвършенстване до най-малката подробност. Всеки тон, всяка стъпка да е точна и в синхрон. Делегацията посещава най-забележителните обекти в Ереван, духовните и святи за арменците места, улицата на църквите. Един единствен, аз съм супергерой, по-силен, аз съм готов за двубой. Нека всеки знае, помни това лице добре. На-на-на-на-на-на, един единствен. Трябва ли едно дете или група, спечелило конкурса в собствената си държава, да изживее стрес за това, че в Европа е класирано на последно място? Колкото различни човека попитах за това, кой трябва да спечели, толкова различни отговора получих. Оказа се, че вкусовете на всички са индивидуални и никой с никого не си съвпадна в мнението за това, кой трябва да грабне наградата. На един му хареса бавната песен на Латвия. На друг му хареса песента на Русия. Българското жури класира песента на Молдова на първо място. Нашите деца пък харесаха най-много песента на Холандия. Чуваха се мнения, че ще спечели момчето от Швеция.
За щастие и нашата песен беше фаворит според някои хора. С какво трябва да се яви България, за да завладее сърцата на всички и да бъде някога на върха? Аз имам предложение. Може би регламента на гласуване да се промени, да дават гласа си повече европейски държави, а не само от участващите. Защото е ясно, че уговорки има, че бившите съветски републики се подкрепят безрезервно и рядко някой може да пробие над тях. На шега сред нас наричахме конкурса Съветска Евровизия. И така, България се класира на 8-о място над държави като Швеция, Литва, Украйна, Македония и Латвия. Там ли ни е мястото? Конкурсът завърши и ние продължаваме да се питаме: има ли шанс България да е в челната тройка? Ами, отговорете си сами. Аз не можах. 2, 1. Добър вечер, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. България се класира на 8-о място на току-що завършилата 9-та детска Евровизия. Това е нашият супергерой Иван Иванов, това е супер групата му. Представихте се безупречно. Благодарим! Доволни ли сте от класирането? Да. Patahakal men kan